Пак си така кабък. Нищо друго. Направих малко черепо, обиколи вълко и това е. Така, да достане нещо. Сега ще го бил. Оби трябва рут. Уби. Избухай, само си избухал. Нещастник! Нещастник! Не, не. Добре. Убри ме! Убри ме! Какво ще кажеш добре, ша? Абе, убри ме! Добре, а, прасе, прасе! О, най-позле! Пак! Или епизод би дали една, сега би дали в две. Страхотно. Ще си бъде. Това ще успокоя с това. Хайде. Излизам пак. Тя да биде крави. Особото нещо, което ще трябва. Този епизод ще трябва да се бъде. О, пак. Това кожа ли беше? Не. Няма три пъргони, страхотно. Ооо, даде би две кожа. Ето пак ми казвам. Защо я казвам постоянно звезда? Ооо, пак ми даде такива роти. Осъм черни кожа. Вече се може да направя пушки. Нещо убива крави. Аааа! Бабичката ти, какво правиш тука е? Точно до бараката ми, я убирай! Не, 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 само да избухнеш, само да избухнеш. Бога да ще кръка, ей, само си избухнал. Йес, убихте. Няма ли бе нещо, не, коли на френ. Добре, ще дам тук съм малко животно около мен и ако мога да, няко овца се бъгнала тук. Не знам защо и защо ги има качеците, я да видим тук. Препържали. Сега ще ги оставя в чисто за това камерата. Бъга. И оставя в чиста. Ще пуска постоянно лично да се пече, защото трябва би още храна. Чудо се нали да чакам или да си го правя. Нека да изчака да стане за броня. Колко ми трябва? 4 за бутуши. 4 за бутуши. Двадесет четири или 25. Така. Вече 3 пържоли вече. Сега ще бъде готова. 10. Чакво това пак жена и викаля пак от къщата. Събира само храна. Защото това ми е най-дошло. Като играя с Survival. Защото някой ще има крипър да удари няколко пъти и вече... Или скелет е килне. Или поне се опита. Което е по-вероятно. Най-срам да те убие зомби или паек. Случва ми се в началото. Я прасе, да доми даде пак пържоли. Ела тук, ела тук, ела ми, ела ми. Бри, ес пак пържола. Сега да ми ги дам, си ги спека. Да, да се развалят. Такъв е едно спаяк тук е. Ей, шш, сега ще направя лук от тебе. Ела тук, ела. Ела, пай, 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 пай. Добри. Къде ми е паежията на Скарлет, бе? А, сега ти ще ми дадеш паежията, нали? Ей, куцо, ела така, дай ми паежията. Ела така, куц, куц! Ес паежията, а ми трябва още две. Я, парец! Сега ще убия това. Уби! Опа, какво се дава, бе? Майка ли се загуби? Така. Отива си в бараката. Я голяма крава. Дай малка е. Тази баранка може и да оформя и да продължава надолу. Ще видим. Може тук да живее. Малка е воличкава. Така го опукам.
Чакам, ако приятели не бяха ли пак три пържолите? Лагна ми. Адски гадо. Така, седо. Ще взема тук тези три. Станаха четири тук. Има пет кожа. Тази ми беше често още от ози. Истинския си първи, втори епизод. Който изобщо се получи. Не знам защо става така. На дори този епизод е така. Но вие няма да разберете дали е бил така или не. Защото вие ще го видите, ако не е бил така. Ако е бил така, няма да го видите. Това е проблем, сигурно програмата не ми дава сигурно в един ден ли, няколко клипа, не знам. Програмата е единствената, която е. Ако някой знае друг да пише в коментарите, моля. Щото това, ако може да прави тези номера, ще да не махам. Сложи това пиле. Погледам често нещо за печене, не? Добре, баба я хвана. Жалко, че тук овчета не дават агнешко. Бай. Не знам как се казва за това. Седо. Да, не мога да ми се дава. Чак ще му това е другия въпрос. Разкарай се. Това е дълго. Това е другия път. И защо е дълго? Това е дълго. Ще бъдем както. Това е измисли вас. Ще убия тези овце. И се връщам обратно в къщата. Стоянно, не взех нито една пържола. Около мене вече няма живот, аз ги изгубя. Ще порасти ти бълбак с крави и пресет на всякъде. Това бе дълзи от преди малко. Може си малко се направя градина, не знам. Ще видим. Тази кого ще го взема. Чарко, поне. Така... Ще направя това. Хайде се направя това. Стана за ограда. И ограждане ще това пива. Три. Добре, ще бъде малко фермата, която няма много. Ще бъде да сега стигна тук. Фермичката ще бъде отстрали. Ще се моля никой да не влиза. Така, тук ще сложа фейсгейта. Който ще бъде тук. Не отива за още. Гради. Това ще го слушам. Чудесно. Направих ферма. Не за животни. Сега ще чисто около бене, за да не дойдат гадини. Като овцете и тъй подобно. Сега събирам пясък. Си направя пържолите на бараката. Пак ще да кажа къщата. Това е барака. Иначе трябва да се казва Minecraft Diamond, а Minecraft барака. Това е пълна барака. Не знам и защо как мога да бъдам с къща. Добре, обещавам в трети епизод на Minecraft. Ще ви покажа тази къща, защото вече не се държам. И продължава да бъркам тази тъпа барака.
с къща. Пак ще да кажа къща с барака. Вместо барака долу. И е точно се едно съдей често. Спрямо рази къща. Рази чиста къща. Това е нищо. Това е просто барак. Или че събрах един стак пясък. Видимо. Може и повече да е. Така... Събира го и този пясък. Оставаха... 4 съвсем. Така... Ще се пусна да си направя една... ...пупата. Хайде да дам. Колко ще ми трябва? Едно... 2, 3, 4... Това ще се бъде 20. Така. И 20 ми стигнат. Не знам кога ще си бъде с дисбеги. Просто... Да, ще се щупи таблета. Не обещавам нищо, защото той го чупи, ще го щупил. Няма как да снима с нас, а той няма телефон. А както всички знаят, на Minecraft Pocket Edition не може да снима. Не може да влизаш с цял свят.